Добре дошли хора в нещо видео на Нико Basket and Fishing. Днеска поемаме към река Камча и там ще ловим риба и ще се видим кога... Пристигнахме на bungalowата до река Камча. Днеска ще ходим до река Камча и там да въртим с едни наши приятели. По-скоро аз и него. Така ще лови на... тук ще върви две дъни на пясъка. Оказва се, че има червен флаг. Но той има вратичка, аз си нося футболна топ. Ако сме забрали голяма работа, там по-нагоре има сърди, червен флаг и не знам къде ще стане сърди. Какво стана? Сега явно ще се къпаме на червен флаг, докато вали. Не знаем дали вали. Според мен има вятър и морето обаче. Май си вали. Той сега се поря. Съм се като точките. Как се върти ста? Сега се прибираме от рибата. Ние не стояхме много, но хванах риба с ръка. Аз съм като штуката. Тя така плава и аз така. Обаче пред мене, значи, къде съм аз, оператора, такъв кефал. А аз съм някакъв курсомят. И направя нищо. Смят. И докато ловим, Елена видя една звя, ни гледаше. И Митко, който е там с въдиците, може да го кажеш. Добре. И се опита да я хване с водоразум. Обаче не.